Хей, hey, здравейте, приятели, аз съм Магаров и добре дошли в AutoAs. Това е AutoAs 1. Тази игра излезе преди 10 години и ще нарека тази поредица една по-различна поредица на AutoAs. И това е така, защото, както виждате, играта е на български. Точно така, цялата игра е преведена на български и така ще може да се спуснете с мен отново в тази игра и просто да видите за какво става въпрос, за тези, които не знаят английски толкова добре. Между другото, благодаря на пичовете, които са превели играта, линк за превода оставям долу в описанието. И също така сложих още един мод в AutoAs и този мод се казва Run for your life. Тичай, бягай за живота си. Нещо, което този мод прави, е, че прави играта много, много по-трудна. В смисъл, тези, които ви гонят в играта, просто ви гонят много по-бързо, по-лесно ви убиват и като цяло е много по-страшно. Не знам защо си го причинявам. Аз предлагам направо да започваме. AutoAs съдържа интензивно насилие, кръвопролитие, визуално изобразено сексуално съдържание и обиден език. Да ви е сладко. Вие сте Майл Съпшо, разследващ журналист, чиято амбиция е на път да му издейства интимна обиколка на ада на земята. Винаги готов да рискува, задълбавяйки се в историите, което някой друг журналист не би осмелил да разследва. Вие ще потърсите мрачната тайна в сърцето на клиника Маунт Масив. Останете живи възможно най-дълго така, записвайте всичко. Вие имате избор, единствено да бягате, да се криете или да умрете. Като цяло ние сме журналист, който е дочул, че нещо става в някаква стара психиатрична клиника, която отдавна е затворила, само че след това е отворила и сега отиваме да разобличим и да експознем нещата, да видим какво става в тази клиника. В момента караме на там, както виждате графиката просто е уникална. Графиката е уникална за 2013 година. Леле, 2013 сякаш беше вчера. В момента дават някакви неща за по новините, това, което пише там. Може да го четете, но не е задължително, не е важно. Пич, между другото, забелязал ли си, че ти остава много малко горило? Не знам колко си карал от тази водница, но ако мислиш да бягаш от тук по-добре, по-добре щеше да е да заредиш колата на Макс. Догоре, братле. Маунт Масив Асайлъм. Маунт Масив Лудницата. Действието се развива някъде в Колорадо, Америка, щата Колорадо. И да, на отдалечено място. Тук като цяло няма много хора и къщи наоколо, няма никой. Ние сме по страдата на нищото, няма никой. Само че камерата току-що се врътна, някой наблюдава камерите. Говорейки за камера, ето е и нашата камера, това ще бъде най-важното нещо. Тези документи също на български може да ги оставим да ги четете, но тук в началото е интересно. Не ме познавате, трябва да съм кратък. Те може би следят. Работих 2 седмици като софтуерен консултант в съоръженията на психиатрични мрежи Мърков в Маунт Масив. Нарушавам всякакви споразумения за поверителност, но майната има тези типове. Ужасни неща се случват там. Не го разбирам, не вярвам на половината неща, които видях. Доктори, говорещи за сънна терапия, стигнала твърде дълбоко. Открили нещо, което ги е чакало в планината. Хора биват наранявани, а Мърков правят пари. Това трябва да се разкрие. Това е някой, който е работил буквално по софтуера, по програмите им и е видял тези неща, които се случват. Опитал се да ги експозне. Само че май не е стигнал далеч. Ние сме намерили този документ и... И чакай, май ние сме работили. Май ние сме работили в като софтуерен инженер. Не знам. Само знам, че идваме да разследваме. Идваме за първи път тук на това място в момента. Ние с нашия герой. Така. О, да, атмосферата просто е неописуема. Между другото, играта е доста страшна. Ако не сте я гледали, внимавайте. Не искам да се оплаща прекалено много. Кай да видим тук. Тук мисля, че нямаше нищо. Харе, влезде. Да, тук няма нищо. Има компютър, на който не мога да играя. Окей, аре, излизай. Няма да правим нищо тук в момента. Вижте графиката горе. За да отвориш врата бързо, натисни left mouse. Окей, отворих я бързо. Сега мога ли да я затворя? Сега не мога да я затворя. Вау. За да вдигнеш камерата. Вижте, между другото е там. Опа! Окей, има някой. И си написах по някаква бележка. Тези бележки ли ги записваме, ще ги отварям, понеже ми е интересно да видя какви неща пишем. Приушава ми само като гледам това място. Клиниката Маунт Масив, затворена наслед скандал и правителствена потайност през 71-ва, отворена отново от психиатрични системи Мърков през 2009-та. Това отдавна е затворило и наново е отворил преди 4 години, понеже играта се развива през 2013-та. Така, мобилната връзка прекъсна рязко преди километър. По-вероятно от заглушител, отколкото от загуба на сигнал. О, те заглушават сигнала по някакъв начин. Явно наистина искат да скрият нещо. Окей.
О, абе, този знак е малко крив, бе. А т.е. тази лампа. Що е толкова крива тази лампа? Какво става? Вижте, тази лампа е много странна, бе, хора. Абе, тази лампа май ме следи. Следи ли ме или просто... What the hell? Това е най-странната лампа, която съм виждал. Трябва да я снимаме. Да, единственото ни оръжие е камерата. Там е главният вход, само че той е заключен. Аз съм играл играта. Оттам има още една врата, която също е заключена. Ние ще трябва да минем от тук. Тази врата ето тук също е заключена. Трябва да се качим по стълбата и да влезем горе през прозореца. Тън-тън-тън. Леле, напираме се като Арнолд Шварценегър. Много сме мощни. Сега влизаме тук, всичко свети перфектно и в момента, в който влязохме, просто лампите загаснаха. Много удобно, нали? Много удобно като за страшна игра. Окей. О, виждам кръв, ей там. Така... Ей! Ме плаши, моля те, телевизор. Така, сега ще се мушна от тук. Класифицирана информация. Чакай, това ако е класифицирана информация, защо не вземеш този кашон и не го отвориш? Какво имаме тук? Имаме батерия, бейби! Тези батерии ще ни трябват. Това са единствените ни патрони, които презареждаме. Тук няма нищо освен този документ. Ще го отворя много бързо, ако някой иска да го прочете. Пациент Били. Възраст на пациента 19, мъж. Статус на терапията. Те правят някакви експерименти с тези луди хора тук. Пациентът твърди, че е достигнал състояние на съзнателно ръководени луцидни сънища. Това са сънища, в които знаете, че сънувате и просто правите каквото си искате в тях. Беше наблюдавана дейност на морфогенния двигател в невиждани мащаби. Били попита относно развоя на делото на майка му срещу Мърков и клиниката. Това свидетелства за погубен пробив. Майка му майче е съдила клиниката. Окей, добре. Това не са чак толкова важни неща. Който и да си ти, не ми затваряй така вратата. Исках да използвам туалетната. Окей, явно няма да използвам туалетната. Може би ще пи още една кола и ще се напикая, както някой се е направил тук. Чакай, тази шахта ме пикае. What the hell? Искам да видите нещо ай тук между другото. Какво подяволите е това? Много е гнусно. Отвратително гнусно е. А тази сценка? Графиката наистина е уникална. Добре, нека да влизаме тук. И... Ау, хванах се във всяка една възможна пайжина. Здравей, приятел! О, господи. Това мисля, че е този Били. На когото майка му съди цялата тази корпорация, понеже знае, видяла е, че му правят някакви неща. Така, сега. Окей. Това направи ти, бе, предно салто ли направи? Къде ти е главата? Ей, той е хвана някаква книга. О, шит. Окей, хора, тук започва да става много, много тежко, наистина. В смисъл, наистина е тежко. Защо има глави навсякъде? Остава, Супермен. Те ни избиха. Те се измъкнаха. Вариантите. Не можеш да се бориш с тях. Трябва да се скриеш. Главните врати може да се отключат от контролната зала. Окей, отивам към контролната зала. Благодаря ти, приятелю. Трябва да се разкараш от това ужасно място. Абе, май нещо не те чува много добре, приятел. О, и той току-що издъхна. Окей. Добре, тук още е... Тук е страшна тъмница, ако ни... Ей, здравей, здравей, приятел, здравей! Вижте, този е скрипнат! Видяхте ли как е скрипнат? Буквално, дори и да тичате, той не може да ви види. Нека да продължаваме. Искам само да ви кажа нещо. Аз не съм малко прасенце. Little pig! Нака свиня! Окей. Къде ти беше носа, бе? Този беше някакъв разцепен по лицето. Ужасно е. Сега... О, здрасти! И кой си ти тогава? Ти май си свещеника на това място? Ти ли си попа? Дошъл си да ми пееш църковни песни? Да ме избавиш от мъките? Милостиви Боже, ти си ми пратил апостол. Пъжи си живота, синко. Призван си. О, благодаря. Окей, има някой на моя страна това място. Найс. Нова цел. Избягай от клиниката, добери се до контролната зала, за да... Избягай от клиниката. Здрасти, знаеш откъде мога да изляза? Мисля, че... Мисля, че е това тук е изхода.
Това тук е главната порта. Ние влязохме ето оттам. Значи влизам тук и вече трябва да бягам. Това ли е моята цел? Защо влязох изобщо? О, хо, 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 хо. Леле, тези стъкла. Как не са ме нарязали? О, защо? Хора, тези много тежко са разцепени. И знаете ли, скоро ще разберем защо. Тоест, по-точно, какво се е случило с тези. Така че да. Трябва да отидем към контролната зала. Контролна зала, security room, security room. Тук, окей. Здрасти, окей, добре. По-скоро ще вляза тук. Онзи влезе там и се затвори. О, най-сетне туалетна. Супер! Мога ли да я използвам? Свидетел? Ама чакай, аз съм свидетел. Оф, и тази туалетна ли е заета? Хайде, стига! Има ли туалетна, която да мога да ползвам? Окей, просто ще се изпикая в тази кофа. Така... Тук имаме някакви мизерики. Леле, мале хора, това е като някакъв пазар во Виетнам. Има от всичко. Здрасти. О, има и мухи. Доста мухи. Батерия, бейби! Дай тази батерия. Някой постоянно треска вратите. И кой ме затвори тука? Е, лай ми го кажи в лицето, каквото имаш да ми казваш. Контролна зала. Нужна е карта ключ. Окей, добре. Не мога ли да разбия просто това стъкло? Явно не. Този влезе тука. Аз няма да влизам там тогава. Сега. Здрасти. Карта ключ. Карта ключ, ако обичаш. Тук има документ. Уважаеми господа, пълният доклад предстои. Не се изискват незабавни... Не се изискват незабавни действия от страна корпорация Мърков. Така, така... Потенциалът за печалба от проект Lowrider остава удивително висок. Lowrider, това е нещо важно в тази игра. Това е някакъв експеримент, който са правили. Lowriderът е експеримент. По-късно ще разберете какъв точно е този експеримент. Четирите смъртни случая съдържат достатъчно двусмислена информация, за да се направят всякакви потенциални жалби, ако доказателствата са правилно пипнати. Невъзможни. Значи те правят някакъв експеримент Lowrider и вече са умряли четирима. Какво? Отдел за правилно избягване на Мърков. О, те си имат някакъв отдел, който специализира в това да се измъкват от нещата, които правят без никой да разбира. Хей, ти ли си Мърков? Мърков майче е основателя, нямам идея. Нямам идея. Окей. Okay. Мога ли да вляза вече? Ние не избрахме това. Защо трябва да плащаме за него? Защо трябва да умрем? Уолкър ще избие всички ни. Само защото сме болни. Хора, знаете ли кой е Уолкър? Между другото, сега ще ви кажа. Уолкър е този грамадния, който ме нарече малка свиня. Това го знам, понеже съм чел всички документи в играта. Сега, мисля, че трябваше да минем ето от тук. И ето тук си спомням, че имаше документи. Мисля, че точно в този документ пишеше относно Уолкър. Да, ето го. Проект Lowrider, пациент Уолкър. Години, 32. Уолкър беше разпитан в ограничителни колани. След самопричиненото си усъкътяване, ограничителните трябваше да се преправят предвид огромните му размери. Да, този е огромен, който ме хвана. Екстензивни дермални разливи, типични при провалена клетъчна дейност на морфогенния двигател. Този морфогенен двигател, който го пише насякъде, това е нещо, в което ги вкарват, там им правят експерименти, карат ги да сънуват, абе, много е сложно. Твърди, че кожата откъсната от челото му позволява по-ясен начин на виждане. Той си къса кожа от челото му. Тук си отваря третото око, сигурно не вижда всичко. Изглежда си има вземане, даване с гущерите, туатара и техните париетални очи. Изразява безпокойство относно плътта си, конкретно около устните си и носа. Аз ви казах, че нещо носа му беше откъснат на тоя. Наблюдаващите санитари да бъдат посъветвани да наблюдават за по-нататъчни самоосъкътявания. Психически травми, които е понесъл служайки в Афганистан. О, ясно, то е бил войната в Афганистан. Ясно, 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 ясно. Този е бил военен. Сигурно има PTSD. Сигурно е изперкал. Той е изперкал, затова е дошъл в тази лудница. Обаче сега са започне да му правят тия експерименти. Хей, здрасти, познаваш ли Уолкър? В какви отношения сте с Уолкър? О, и ти обичаш да си откъсваш от носа и от кожата. Браво, това не ми харесва, приятелю. Поне си одобрите, ти си одобрите, не ми правиш нищо. Окей. Ей, какво става? Какво става тука, бе? Кво е това парти, какво гледате? Какво става там? Какво гледаш тука? Пречи ли ти в момента да виждаш? Съжалявам, ако ти пречи да виждаш. А ти се депресирал изобщо, дори не ти се гледа. Окей. Какъв е този звук? Вие сте луди.
Искам да се махам вече. What? Exit? Не мога ли просто да изляза? Не, Лагаров, ти си дошъл тук, за да разследваш. Трябва да разследваш. Това са важни неща. Важни неща се случват на това място. О, това е твоята карта. Взе ключ картата за контролната зала. Супер! Отивам към контролната зала, не ме занимавайте с глупости. Тя беше... А къде беше? Аха, и натам. Добре, контролна зала. Имам карта, бейби. Ха! Ха! Сега ще цъкаме GTI 6. Така, само да напишем няколко хака в конзолата. Така. Влизаме в сайта, който лик на GTI 6. Ще вземем демото и точно преди да го изтеглим, свещеника не иска да играем GTI 6. Окей. Нова цел. Рестартирай генератора в мазето. Трябва да го удържим. Какво? О, не, хора, това е Walker. Не! Хора, това е Walker. Добре, Не! Нали ви казах, че използвам един мод, който ги кара да тичат ултра мега много бързо? Къде влизам? В мазето ли влизам? Много ще дебъл, брате, много ще дебъл, не мога да влезеш тука. Няма как да влезеш тука. Окей. Сега малък призрак. Не бях ли малка свиня? Хей, тук съм. Здрасти. Здрасти. Мога ли да му тресна е тази врата? Ха-ха-ха-ха! Опа! Не мога да я щупиш тая! О, моля, отвориш! Не! Ау! Окей, спираме! Още малко този ще щупи... Тук, как ще такова? Ще щупи тези тухли и ще влезе при мен. Сега става много страшно, влезахме в мазето и то е наводнено. Тук имаме... Имаме документ, който иска може да го прочете. Този документ е някакъв архив от 54-та година. О, това е стар документ. Беше приложена постхипноза от предишната нощ. Госпожица Джаксън незабавно изпадна в дълбок, хипнотичен транс, внушения, така. Добре, това са просто някакви стари експерименти. Правили са някакви експерименти. Още това е от предишната корпорация, преди да дойдат тези новите. Това е било просто лудница, но са правили тегави експерименти и тогава с тях. Сега, приятели, влизаме в мазето. Who's there? Някой извика кой е там, някой ме чу. И в това мазе нещо, което трябва да направим е... Включи двете газови помпи и главния прекъсвач, за да рестартираш генератора, за да пуснем тока. Сега, аз изпомням къде бяха тези две газови помпи. Така, едната беше тук, в тази врата, другата беше и там, то даже пише. Pump Room. Ето Pump Room 1 и Pump Room 2. Обаче някой щеше много тежко да дойде ето оттам и да ни гони. Добре, ще вляза в... ще вляза тука. Ето я и първата. Много яко свети между другото. Нека да я пуснем и да отиваме да пуснем втората. О, тук има батерия. Yes, baby. О, уау. О, хора, то дойде. Влизи по теглото. Между другото, този мод ги прави да търсят по-добре, така че той има шанс да погледне под легото в момента. Не съм тук, бро! Не съм! Там нямаше никой. О, е, харесва ми как мислиш. Сега... О, не, батерията ми свърши. Презарежди. Много яко свети, като го пусна, между другото. Много ме е страх. Добре, сега трябва да бъда много... внимателен. Чувам го как джапа. О, не. Дали ме видя? О, идва! Искам да вляза тук при... Тихо, не, трески вратата, бе! Ето я втората помпа. Къде да се скрия? Може би е тука. Той май няма да влезе. О, шит! Не! Видя ме! Не!
Не! Ао, окей, отива напусна прекъсвача. Прекъсвача, ето тук, където той дойде. Не, чакай, тук ли беше? Къде беше? Не, точно е там беше, да. Не, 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 моля те, моля те. Това точно зад мен е. Страх ме да се обърна. Така, и прекъсвача, къде беше? Май не беше тук. Тук е място просто да взема тази батерия и мога да взема този спрей да му пръсна в лицето. О, не, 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 не. Батерията ми свършва всеки момент, ще остана без батерия. О, ето го прекъсвача. Е, това е. Е, това е. Окей. Сега би трябвало да пуснем тока. Хайде, презареждай. Окей. Батерия. О, не. Ще се скрия ето тук. Надявам се да не ме види. Не ме видя. Не ме видя. Ехо. Там ли си? О, как му свети само едното око? Не ме вижда. Окей, сега вече може да ме види. А, тук в другите стаи има просто батерии и места за криене. И места за объркване, да. Пирване, тук мога да... Чакай ме подгони, вижте. Мога да вляза от тук и да излеза ето от там. Ехо, тук съм бе. Тук съм бе. Тук съм бе. Тук съм бе, ей! Ай-я-я-я-я! Така. Окей. Okay. Махаме се. А, о, ето, в момента се обърках. В момента се обърках наистина. Ето го. Бягай. Бягай, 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 бягай. И сега трябва да пуснем ето това. Ехо, били? Били, о, о, били, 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 били. Спънах се, спънах се, ау! О, не, ау, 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 а! Окей. Този не може да влезе тука, или просто не иска да влезе тука. Били, защо не дойдеш? Добре, сега отиваме нагоре. Припотега ви е, Walker. Сега, пуснахме тока, отиваме директно към security-то, за да... Продължим с теглянето на GTA 6. Yes! Ау, но обичам спринцовки, Бартле. Схваме на ръгата кое-що. Съжалявам, сине мой. Не исках да го правя. Защо го направи тогава? Има още неща, на които трябва да станеш свидетел, ама той сега ме инжектира с нещо и може би сега ще халюцинирам. Нашия господар Уолрайдерът разбираш своята истина. По-рано ви казах за Уолрайдера. Това е дух. Това се беше случило с тези там отпред, без глави. Това е дух. Така че не са само изродите, има и невидими духове. И сега се събуждаме. Малко почивка. Събуждаме се в лудницата буквално. Чакай, ние сме в лудницата, но това е лудницата на лудницата. Тук е за най-най-най лудите. Това е стая, която е облепена навсякъде с мек материал, за да се предотврати самонараняване. За да не се нараняват хората, които са затворени. Тук се затварят тези, които се нараняват. Добре, няма ли някъде нещо железно, в което да се удара главата? О, вижте това ръбче е тука. Мога си разбия главата, тук гаранция ви давам. Вижте го само това. Какво пише тука? Бени беше тук. Почивай в мир, Бени. He did not kill... Той не уби неговите... противници. Почивай в мир, почивай в мир. Кръстове, кръстове, кръстове. Може ли някой да ме пусне? Ще си щупа глава. Ще се биеме ли? О, благодаря ти. Е, нямаше ли щупа главата? Искаш ли да сме приятели ти? Май си единственият нормален тук. Удръпни се, разкарай се от мен. Не ме гледай. Не смей да ме гледаш. Що? Какво стане? Какво стане? Ти не ме гонеше долу, бе. Аз ти се едно толкова. Ти ме гонеше долу в мазията. Ела тук, а, ела тук. Да не съм го гледал аз. Окей. Okay. За това. Далеч от мене. Видяхте ли защо те са затворени в тези меки стаи? Видяхте ли защо са затворени в тези меки стаи? Ето за това.
моля те, не ми казвай, че ще си удариш главата там в ръбчето. А този ходи от стена на стена и си разбива главата. Браво на него. О, тук има нещо, което не трябва да виждате. Кой е? Аз знам вие кои сте. Аз знам, че вие нямате гащи в момента. Знам, че вие... Ауш! Не връщайте клипа, моля ви. Не искате да гледате глупи. Не искате да ги виждате тези как са голи. Да му дадем стартова преднина. Ще го направим бавно. Чакай, какво ще правите бавно с мен? Моля ви, бойте си... Езика му и дроба му са твои. Какво? Няма да се разберем така. Не говорите за мен, нали? Говорите за него. Е, има и друг начин, приятел. Изглежда сякаш съм видял призрак. Ами видял съм нещо много по-лошо от призрак тука. Ей, не ме бутай! Този ми напомни на онзи, който ви бутал в Half-Life 2 в началото. Ама като ви бута няколко пъти, онзи в Half-Life 2 почва да ви гони. Ти няма да ме гониш, нали? Хей, какво става, пич? Не им вярвай. Те ще ти казват, че е наука. Но не е така. Чакаха ни. На това място. Били разбра, те винаги са били тук. О, леле, мале! Леле, мале, вие сте луди, бе. Езикам да се махам от тук. Мога ли да се затворя просто е тук? Тук мога да се крия, защо мога да се крия? Някой ще дойде ли? Има начин, бъртле. Има начин, моля те, не го. О, не мога, бъртле, не мога просто да продължавам да гледам това. Ехо. Окей. Хей, здравей, виждам те. Уау, вич, видяхте как ме демниш отстрани. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Чувете, няма да те пусна. Сега. Ау, ей, стига сме бутал. Аха. Тук някой е успял да изяде меката стена. Между другото, предупреждавам ви, има много тежки моменти в тази игра. И в момента има много гнусен момент, който идва. Ще го покажа само за една секунда. Това се кача тука. И моите реакции са такива в момента. Не си поканен. Ти си луд, какво гледаш? Не си поканен. Психар. Харесва си да гледаш. Това е извъртено. Ти си болен. Не, ти си болен. Ти си болен. Ти правиш нещо с... Вижте как ми каза, ти си болен, ти си болен и просто се замисли и беше и е като... Чакай, май... Май, аз съм лудия. Съжалявам, ако това ви е дошло в повече, ще ви дойде много в повече. След малко. Здрасти! Хей, ти, да, аз, да, ела да си говорим, ти ли ме спаси по-рано? Май не беше ти. Окей. Сега. Господин офицер, на къде да продължа? Може би ето на тук. Ао, този звук ме побърква. Може ли да спреш? Не ми е кевро, го слушам това. Твърде много гласове. Последваха ме обратно. Окей. Ние дойдохме тук при... Не изчака като свърш, аз ти запазих малко, само почакай. Какво си ми запазил? Не искам да имам от вашите манджи. Бог винаги ни дава път. Следвай кръвта. Аз съм сигурен, че Бог не ни праща кървави знаци. Но, окей, ще следвам кръвта. Удаци такива. Тази следа може да оставена от всеки един, но не и от Господ. Хей, къде си, не те чувам? Окей, кървави следи, в канавката с кръвта, каза той, единственичкото надолу. Надолу в канала. Надолу в канала. Ти ли си, Господ? Благодаря, изглежда, че си рисуваш тук с тази кофа. Окей, окей, влизам в канала. Влизам, приятелю. Затварянето на вратища забави преследвачите ти. Чакай, защо ми го казваш това в момента? Това става тук. Не бяха експерименти. Бяха ритуали. Черна магия. Окей. Окей. Екзит! Излизам от това място, писна ми вече. Просто му книги остави да помисля. Тихо, тихо. Да! И на мен и писна ми говоря. Дай ще го ритам и аз. Ау, окей, дай! Ау!
Окей, да е. Бих искал да мълчиш. Аз бих искал да изчезнеш от тука. Окей, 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 махам се. Махам се. Отваряме леко тази врата и тук има някой. Обаче вижте, има и бутона и там, който трябва да цъкнем. Искам да цъкнем този бутон. Тук е бърз. Тук имаше врата. Къде мога да се скрия? Къде мога да... Не! Оу, ау, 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 ау! Не, не! Отивам да цъкне бутона много бързо. Не, тази врата не мога да затворя! Как да го забавя сега той? Следвай кръвта, окей! Ау! Много е близо! Не, не мудри! Ау! Не, честно, това беше засада! Това беше чиста засада! Оу, имам чекпоинт от тука. Чакай, ти си бързия или си бавния? Ти си... Моля те, кажи ми, че си бавния. Мишки в стените. Аз съм една голяма мишка, направо пух! Ау! Добре, този е бавния. Сега. Отключихме... нещо. Е, това го отключихме току-що. Е, тука бяхме току-що. Follow the blur. Абе, но май ми се привижда, защо всичко се... What? Хора. Онзи нещо... Он вземе опоиц нещо. Security. Добре, не мога да вляза при охраната. О, ето и охраната. Дадохме му шанс, това направихме. Чакай, дадохте ми шанс. Може ли къде видя другия път да се облечете? О, те са се въоръжили с мачета. Това го вземи и си удържи, е това! Уф. Аз ще мина от тука. Езикът и черният му дроп. Хората искат да ми изядат езика и черният дроп. Аз имам други планове. Аз идвам да направя влог и да се махам от тук. Аз буквално правя влог с тази камера в момента. Аз съм нещо като ютубър журналист. Къде са тия? Душове? Нужна е карта ключ. Карта ключ, ако обичаш, нямаш. Добре. Така си и мислиш. Какво става тук сега? Карта ключ, карта ключ, карта ключ. Ео, Уолкър! Йее, това беше единствения нормален човек тук, защо му откъсна главата? Това беше охранителя, който имаше май картата ключ. А, не, май ти си охранителя, който има карта ключ, бейби. Мале, долу става нещо страшно. Уоу, уоу, те към мене май идват. Окей. Да се умитаме. Душове, душове, душове. Целия съм кървав, гнусен и смърдя. Искам да се изкъпя. Ха! Къде са душовете? Мога ли вече да си взема душ? Душове? Окей, тук си оставяме дрехите. А... Не, не, какво става там, бе? What? Ей, къде влезе ти? Боже мой, той изчезна. Това беше този голия с мачете, който тичаше. По принцип, в тази игра тези тук ходят и са бавни. Само че аз сложих мод, който прави играта доста по-трудна и... Те тичат. Те тичат. И тук е доста трудно сега. Защото се опитва да ми издадат езика и дроба. Сега, тук ли са, къде са? Искам да ги видя. Вижте как не виждате нищо. Карта ключ! Ей, ей. Те не идват на тука между другото. Буквално, те са скрипнати да дойдат до тука и повече да не могат да дойдат. Ха-ха-ха! Има невидимо стъкло за вас този път. Не за мен. За мен няма невидимо стъкло, ама няма да се приближам повече. Чао! Гадове, мръсни. Буквално са мръсни! Тук като са душовете, поне се изкъпете! Сега. Тън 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 тън. Security! О, yes, още един бутон. Сега ще отключим това там. Окей, о, здрасти! Има бронирано стъкло, което не можеш да разбиеш. Не, не можеш да го разбиеш. Това е отровен газ, който няма да дойде в... Окей, да, може би можеш да го разбиеш. Може би... Може би...
Някой ми отвори. Благодаря на този, който ми... Много си бавен. И си голям. И си мазен. Той го хвана е мазен. Виж колко е мазен. Що е толкова мазен? А така. Свиня, покни се. Покни се от яд. Аз мога да съм малка свиня, ама ти си голяма свиня. Окей. Предпочитам да съм малката свиня. Ха-ха-ха. О, не. Окей. Ха, тая врата няма да я разбиеш. Тая врата е жела. Паднах на меко. Батутче. Много е готов на това батутче. Нова цел намери алтернативен път до съблекалните. Човек не може да се изкъпе в тази игра. Буквално не може да се изкъпе в... Тази игра! Не мога да се... Този ме нокаутира. Ето как вдясно. Ето как. Така. Къде е, къде е? Бавняр. Alright. Ей, бабе, не лабе. Тука съм. Да те видим колко си бърз. Опа. Чувам как диша. За малко. Добре. Душове, yes! Скъпане, баня. Стига, те искам да се изкъпя. Оу! Ти ли искаш да си говорим по-рано? Къде са ти пръстите, приятело? Не искам да знам. Сигурно си ги заврял в... тука му откъснаха главата на този. Hello, baby! Здрасти! Купринено, изглеждаш толкова купринено. Позволи ми само да... Трябва да ти кажа една тайна. Кажи, ела, прошипни ми на ухото. Ще му пусни с устните. Окей. Това тайна ще ми кажеш. Не се страхувай. От какво да се страхувам? От какво? Сестра, сестра, трябва ми помощ да се изчистя. Пак ли си се насрал? Пак ли си се насрал? Казах ти, че има туалет. Настига си се осцирал леглото. Гнусняр с гнуснярите. Оу! Здрасти! Уоу! Благодаря! Това ми хареса. Благодаря ти! А... 3, 2, 1 и... Не ми казвай, че тук като мина ти ще ми направиш нещо. Ще ми направиш нещо, като мина тук. Окей, нека да видим. Моля, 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 не ми прави нищо. Такъв експеримент, който мъртвите ще си направят с живите. Ще ти подскажа, все още се случва. Експериментите се случват, да, виждам. Виждам го в реално време, вие сте ненормални, виждам ви. Това става тук. Там е мръсно. Моля да излез от там. Ева малко при мен. Сега. Това старо или ново? Това е ново. Окей. Ние сме нагоре, бейби. Здрасти. Как си? Ма моля те, не дей толкова злобно. Да. Батерия. Ще си я вкараме в камерата. Не! Защо падна? Why did you do this? Моля да не ме удреш. Аре бе, аре дай бе, аре бе.
Ако ти спраскам с камерата... Окей. О-о. Окей. Мисля, че това ще стане преди малко, ама... Това стана сега. Но не ти се получи. Къде влязох? Хора, бягство от затвора. Някой е избягал. Както от Шоушенк. Леко, само да не паднем. Продължаваме. Следваме кръвта. И пикнята. Лоурайдер, лоурайдер. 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 Хора, лоурайдера майче е направил тази мизерия. Могли да вляза и да се скрия? Мисля да не изляза повече никого от тука. Записах си нещо, ще си прочита това писъмце тука. На скришно. О, аз имам толкова много. Лоурайдер. Думата Лоурайдер е навсякъде по тези места. Мърков е провеждал тук експеримент, наречен проект Лоурайдер. Но пациентите говорят за Лоурайдера, така сякаш присъства физически. Дух или демон, нещо, което са открили в планината. Би го дал на шизоидните илюзии, но току-що видях нещо. Може би е било от смущение на камерата или пък това място ме побърква. А, тук съм пропуснал... Три неща, които съм си записал. Не мога да се отърва от Крис Уолкър, огромно говедо, което обича да откъсва хорски глави. Чувам го да сумти за процедури за сигурност и овладяване. Ами ако не, той е проблемът да се опитва да го поправи некромант. Майната му на това място. Това беше онзи там, който го видяхме за една секунда. Ужасно е. Вътре съм, така. Това от началото, огромно гнездо. Огромното говедо ме дебне. Намерих досие на пациент с име Крис Уолкър. Биш военен полицай, няколко тура в Афганистан. Много от кръвта по тези места е пролята от ръцете му, но не всичката. Така, значи този големия Крис Уолкър е бил и бивш полицай, освен военен. Ето ги душовете! Най-сетне ще мога да се изкъпя, само че те за жалост не работят. Душовете са щупени и огънати и не работят. Хора, влизаме явно тука. Ей, аз отгоре по-рано бях и видях някак влиза тук долу. Супер, да влезем при него. О, влизаме при канализацията. Обичам канали, тръбички, тухлички и нова цел на мерич от каналите. Окей, току-що влязох в канала. Нека да видим. Тук ще мога ли да изляза? Май не. Може би мога да се мушна тук. Тън-тън-тън-тън. Много ми хареса как се чува да капе просто. Тук мога да се мушна. А тук... От тук няма да излизам скоро. Уф. Така. Този бог е истински. Това, което толкова дълго бъркахме с призраци, духове и лудост. Ние бяхме само преднамерено невежи. Везните на Саловите очи бяха страх. И когато погледнеш отвъд него, проглежда се истински. Това е дарът на Лоурайдерът. Евангелието на пясъка. Най-големият грях на този свят е преднамереното невежество. Да получиш откровение и да не го разпространиш. След очакващото паство. Това място, да стоиш на пътя на спасението, е грях, за който няма твърде голямо наказание. Това го е писал този светеца и казва как Лоурайдера за него е истинският господ и че той преди не е вярвал, ама вече вярва и че най-големия грях е да си невеж и да не вярваш. Аз не вярвам в Лоурайдера. Ако Лоурайдера е тук, да ми дойде. Айде да ми дойде Лоурайдера. Искай да ми дойде. Нова цел, пусни водата, завъртайки двата клапана. Окей, ето тук ще трябва да влезем, обаче първо ще трябва да източим тая помия. И сега трябва да следим тези тръби и да пуснем два клапана. Някой май се изтропа буквално много тежко. Този дойде. Не, и ме видя. Вижте колко е бърз само. Как се засили към мене. Бягай. Не! Ето я, ръчка номер едно. Можеш ли да го навъртиш преди той да е разбил? Не! Ау!
Нямате време да си отдъхнете буквално. Батерията ми свърши. Не, скачай! После се презареждаш. Много бързо презареди, браво. О, не. О. Окей, тук няма да влезе. Къде си? О. А! Не! А, не! Не! Окей, не ме ми веднага. Е, тук видях място, на което мога да се мушна. Влез, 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 моля те, моля те, моля. Ооо, издърпаме, издърпаме! Добре, окей, опитвам още веднъж, още веднъж. Този път бе да се обръщам, обръщам. Не се обръщи. Ако ме хване, този път съм мъртъв. Моля те, не ме издърпай. Окей. Тук може ли да дойдат някъде да падне отгоре, да излезе от тези тръби? Не? Ето ви втория кран. Батерии? Нещо? Виж тази пайжина. Между другото, Spider-Man 2 като излезе, да знаете, ще го играя. Така че, хайп, хайп. Много съм хайпнат. Най-много съм хайпнат на Spider-Man 2 между новите игри. Виждам крак. Ей! Как да излязе сега от... Хора! Хора, наках се. Наках се от страх. Героя мине аз. Добре, какво правим? Тук ще седиш като охранител. Окей, може да ме пуснеш и... Благодаря, точно натам трябва да ходя. И да бягам към канала, който би трябвало да съм източил вече. Там като цяло няма нищо, тук няма нищо. Дале, колко е бърз. Влизи, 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 влизи. Alright. Добре. Окей. Музиката спря. Приятели, тук ще приключвам първи епизод на Outlast. Старата Outlast от 2013. Ако ви кефи тази поречка, пръщате един палец нагоре и кажете дали се кефите. Това ще се превърти бързо, играта не е дълга, аз съм играл. Знам къде да ходя, знам как да ви покажа всичко. И играта е на български, така че бъде много яко, така че скоро. И се надявам да не сте се сплашили много. Или погносили. По-скоро, погносили. Окей, peace.